Hashtag да бъда чист. Слава на Бога! Бог да ви благослови! Малко с гласа не съм добре. Не знам какво ми стана. Как бе да се слава? По време на молитва Духът проговори в мен. Искам да попитам, нали, църквата като цяло има ли души, които да не се се покаяли? Светият Дух каза, че има души, не са се покаяли пред Бога. Не си се изповядали греховете. Ако има такива, нека да излезат, да се покаят. Пасторите тук ще се помолят на тях. Никого, вижте, никой да не се срамува и никой да не се страхува. Примерно не. Варма базък с Кардашлар, Той е беден, гелбе ми шло сумна. Гюня хларна, танрана на ме сумма ми шло сумна. Варма ли ли? Çünkü biliyiz kutsal ruh yalancı değil. Tanrı Tanrı yalancı mı? Hayır. Mesih yalancı mı? Hayır. Rab mübarek misiniz? Верно, аз мислех много и се питах, Господи, ако го кажа това, повечето ще се дръпнат да не излезат. Понеже примерно аз, ако съм бил 5 годишен служител и излеза на това място и кажа, не съм покаян, не съм изповядал този грех, църквата как ще ме гледа? Малко или много, 5 стъпала ще падна надолу. Така ли е, църква? Нека да се изправим за молитва. Халелуя. Халелуя. Господи, благодарим Ти за днешния ден, Исус. Татко Небесен, тази вечер викаме към Тебе. Отвори небесните простори, Исус. И чуй нашите молитви към Тебе, Татко. Господи, викам към Тебе от дълбините на сърцето ми, Татко. Моля Те за това служение, Господи. Татко, прости греховете им, Исус. Исусе, прости им. Прости на нас и греховете, Татко. Татко Небесен, покайваме се пред Тебе, Отче. Прости ми, Господи! Свети Душе, издигам пред Тебе това служение! Издигам пред Тебе тези удачи, Господи! И Те моля за тях, Татко! Вземи ги в Твоята десница! Употребявай ги мощно за Твоята слава, Господи! Нека Светият Ти Дух да обрязва сърцата им, да отворява шашата им. Господи, накрани още повече с небесна манна. Нека Светият Ти Дух сега да обгърне всяка една душа. Татко Небесен, ние сме тук пред Тебе на това място, за да се разтоварим. Ти си единственият, който можеш да вземеш товарът от нас. Исусе, копнеем да общуваме с Тебе, Господи. Татко, употребявай всяка една душа. Употребявай
Слава, слава, вечна слава. Слава, халелуя. Халелуя. Амин.